Първо за Саша Илич искам да кажа само хубави неща, да благодаря на Саша Илич за работата му и на неговия екип през времето, което бяха при нас. Аз лично уважавам страшно много човека Саша Илич, един наистина голям човек, голяма личност. И за това говори начина, по който се раздели с отбора. Аз на много така имам доста голям опит в футбола. И за първи път присъствам на такава емоционална раздяла. Даже имаше хора, които се разплакаха при раздялата с Саша Илич. Защо се стигна до неговото освобождаване? До неговото освобождаване се стигна след годината, която направихме, силната година според мен, в която много точки натрупахме и само една точка не ни стигна да станем шампиони. Имахме желанието и натам беше насочена и селекцията да се надгради качество в отбора, всички имахме големи очаквания.